Гонят Русенко от имота и тъй като отказва оттам да минава улица. Неволите и датират още от 2004 година. През 2011 задължава да събори тухлена ограда, която според контролните органи била незаконна. Последват два неуспешни опита от предходната общинска администрация за асфалтиране на 200 квадратни метра от двора и за прокарване на несъществуваща по кадастър улица. В момента собственичката е поставила телена мрежа, за да защити имота си. Пак последват проверки, обвинения по сигнали и жалби, че са извършени незаконни ремонти. РДНСК излиза със становище, че незаконен строеж няма. Документацията на къщата обаче липсва удостоверение за въвеждане в експлоатация, въпреки надлежно подадено заявление през 2009 и април 2012. Твърдя, че община Русе умишлено и целенасочено набеждава 67 годишната ми майка в престъпление, а именно в изграждането на незаконна втора ограда, с която тя искаше да охрани имота си от случайни посегателства, и в липсата на удостоверение за въвеждане в експлоатация на сградата ни, която община Русе на два пъти при две входирани заявления не издаде в продължение на 4 годишен период. Между другото, жалбата в окръжна прокуратура от лицето с две имена Диан Петров, живущ на улица Люляк, без номер, чиято жалба е подадена без ЕГН, без данни лични за обратна връзка до окръжна прокуратура, представете си, в тази жалба това анонимно лице твърди, че имам незаконен трети етаж. Точно с това ме заплашваха архитект Рангелов и юрист-консулт Гаджанова. По-добре се съгласи да ти прокараме пешеходната алея, а ние ще ти оправим документите на къщата. За сметка на това. Това ми беше заявено в кулуарите на строителната община. Това наричам извиване на ръце. Няма да ви оправим документацията на къщата, докато не се съгласите през двора ви да преминава път. За жилищната мафия в Русе се говори отдавна. Ожилените твърдят, че в схемите са замесени хора на високи позиции в местната власт. Много имоти са в града, които са станали собственост на определени лица. Те вече имотите са станали собственост на определени лица, които действат в схема на организирана престъпна група. Едно от лицата е небезизвестния главен архитект на града Симеон Рангелов. Ами възползват се във всички случаи се възползват обикновено от хора, които страдат от някакви заболявания. Това са или възрастни хора на възраст над 90 години, които определено имат някаква старческа деменция. Това са хора, които имат алкохолна зависимост. Всичко това, знаете, че са едни психични заболявания или самотни жени, възрастни, които децата им са в чужбина. Възползват се от ситуацията, от болестното състояние на тези хора и умайвайки ги, ухажвайки ги, бих казала дори, успяват да ги склонят да им подпишат сделки, в които става въпрос за мяна измамни сделки. В момента Диляна Иванова обжалва заповедта на РДНСК за напускане на имота в 14-дневен срок.